Така, вадим сега внимателно. Ама то течко. Тежко, ама той самия геран отзади противотежестта е сметнат така, че точно една кофа да извади хубаво. Опала! И пак плуват разни. Опала! И пак плуват някакви Нищо, разни. сега ще ги махнем. Преписвам се. И пак са там. Да. И пак са там. Еде. Ми то е неизбежно да няма малко. Чакай се тръжи. Готови ли? Да я оставим тук. Някой друг да не си прави трудите. Айде, доволни?